Изразявам пълната си подкрепа към главния секретар Кандев. Когато захапахме инсинераторите, знаете ли какво стана? Аз подадох и за това сигнал в полицията. Оказва се, че тези хубавци са дали личния ми телефон, за да започнат да звънят някакви хора. Форма на тормоз. Защо го споделям? Защото днес научихме, че по същия начин неизвестни хора са звънели на Кандев. Той обяви, че някакъв картоф отивал да дава показания срещу него в прокуратурата или където и да е. Първо, изразявам пълната си подкрепа към главния секретар Кандев. Това е боец на място. Човек, който всеки път, когато имахме проблем, всеки път откликваше с пълната мощ на държавата. Въздавахме справедливост там, където трябваше да се свърши работа. Затваряхме незаконни вносове, затваряхме незаконни кланици, обекти, в които мафията не ни допускаше да правим проверки. Благодарение на неговите действия влизахме и показвахме нещата, но най-важното, неутрализирахме ги така, че те да не увреждат вас, българските граждани. Така че моята пълна сърдечна подкрепа към главния секретар Кандев и искам да го кажа от името на целия кабинет, премиер, министри, замминистри, всички, които се сцепваме от работа. Няма да си ходим вкъщи. Разберете го. Няма значение какви бандитчета сте, няма значение колко пари имате, няма значение кой е преди нас или кой е след нас. До последната си секунда ние ще работим за България и за българския народ. Няма да си приберем вкъщи. Откажете се. Започваме с седмичния отчет. Днес така една леко закачлива история. Видях публикация в социалните мрежи, която обясняваше как съм щял да открадна LB Bulgaricom. Автора явно не е наясно, че LB Bulgaricom е в Министерство на икономиката, а не в Министерство на земеделието. Така че когато четете разни неща срещу мен, и някакъв Шкурек? Има ли такъв политик? Шкварек? Да. Шкварек, добре, благодаря. Писал е между другото, че имам цял автобус оператори и какво ли не. Нямам цял автобус оператори, но беше изключително забавна клевета. Сериозната част. Пловдивско. 35 тона конфискувани храни с изтекал срок на годност. Месо. Хора, ние не трябва да се отказваме да пазаруваме в магазина, макар че аз вече си гледам производител, срок на годност, всичко, станал съм супер параноичен, защото нещата, които ви показваме, кадри, снимки, това са меките. Тези бруталните неща, тях дори не искам да ги показвам, защото са ужасяващи. Друго, една заповед, която пуснах днес, много важна, в резултат на публикация на Бърт, която беше за това, че бившият председател на Върховния административен съд Чолаков в някакъв разговор с поредния корупционер или паразит обсъждат БАПХ, Капитан Андреево и торба с пари с 600 000 лева. Затова веднага разпоредих проверка, както в Българска агенция за безопасност на храните, така и тук в Министерството. Ще изкараме абсолютно всичко по случая. Мафията трябва да си даде сметка, че няма да им дадем да диша, поне докато аз мога да дишам. Фантомни животни. Видяхте видеото от днес. Направихме маса проверки. Само в Смолянско при няколко проверки установихме 321 фантомни животни, виртуални животни. Това е смешно. Ние търсим българско месо, българско мляко в магазините. Чудим се къде са животните. На хартия ги има, на реално ги няма. Ето, ние ги разкриваме. При едрите преживни животни, крави, телета и така нататък, 36% виртуални, фантоми, призраци. При овцете и козите 30%. Тряскаме им глобите, спираме им субсидиите, изкарваме ги от всички държавни системи. Те вече няма да съществуват. Като не съществуват, не могат и да смучат държавен ресурс. Незаконните сечи, отново от тази седмица. Смолян.
Показах ви една много грозна картина. Един терен, ей такъв наклон, в Смолянско, обявен за пасище. 120-130 годишни дървета. Хора, това е потресаващо. Направо ми се къса сърцето, гледайки как лежат обезглавените дървета, нарязани. Това са дървета, които са видели две световни войни, които са видели Балканска война. И някакъв ненормалник сега реши да ги открадне и да ги изсече. Какво правим там? В момента дирекциите, Изпълнителна агенция по горите подготвят мои заповеди, както и промени в наредбите, напълно да затворим тези сечи, които се правят от общински кметове. Това са бандити. Директно го казвам, който иска да ме обвинява. Това са бандити. Отново ще се върне на държавните имоти. Ведра и Коприщица. Два имота, които продават или в случая на Ведра се опитали да продадат. Коприщица е продаден за 100 000 евро, а той реално струва поне 300. Това е разкошен имот, който може да се отдава не само на служители, но и на туристи. Ведра, там където Бърт за пореден път разкриха връзките с Вълка, фирмата, която наема, после купува там схемата, я спираме и ще я подадем към прокуратурата. Разбира се, и двете схеми заминават към прокуратурата. Фиктивните назначения. Между другото, снощи, в резултат на интервюто от вчера сутринта и на публикациите, които аз самия направих, получихме още информация за фиктивни назначения. Това са хора, които са сложени на работа, но никога не са идвали. Те просто си смучкат заплати. Как се вика? По-малко, ма редовно. Изключително съм горд, между другото, с пък една друга част служители на Министерството, които се цепват от работа. Искам да изразя благодарност към тези хора. Една такава група е Агенция за борба с градушките. Осигурихме допълнителни възнаграждения на Министерски съвет за 700 000 евро. И веднага се почна. Те какво работят, що работят 6 месеца. Вижте, искам да ви кажа някои неща. Миналата година, заради всякакви такива климатични събития, ние сме изплатили над 60 милиона лева обезщетения. Оценките ни са, че предотвратените щети за българското земеделие само от борбата с градушките е между 50 и 100 милиона лева на година. 700 000 евро за едни хора, които работят в най-лошото време. Когато ние се крием в къщи, те са там и обстрелват градушки, които са с най-ниското възнаграждение в цялата държава. Ние го дължим като общество, дължим благодарност, дължим и някаква финансова компенсация за това, че те спасяват българското земеделие от най-гадното нещо – градушките. Ей така се появяват, изчезват и след тях погром. Така че аз съм горд с тези хора и за мен беше привилегия да осигурим допълнително 700 000 евро за форма на бонус, за допълнително възнаграждение. Църквите. Разговаряхме с патриарха, именно защото там имаше един много тежък, много неприятен казус, който беше разрешен. Днес решихме и последните проблеми, така че да можем да отключим този ресурс от няколко десетки милиона, 72 милиона евро към църкви и джамии, към православни и мюсюлмански храмове. И се започна веднага. Ти това, ти онова. Вижте, това са български храмове. И ако ние не осигурим възможност за техния ремонт, те ще се рушат до степен, в която процесът вече ще бъде необратим. Това не е нова интервенция по стратегическия план, правено е преди и е обществен дълг ние да можем да си съхраним храмовете, както го правим за читалища, където също сме осигурявали финансиране, както го правим за училища, не през Министерството на земеделието, но през други фондове. Това са българските храмове. Трябва да ги ремонтираме. В неделя заминавам за Люксембург на съвет на министрите. Във вторник се прибирам, в сряда, четвъртък и петък продължаваме да показваме
кражбите и измамите, да ги затваряме, да ги даваме на прокуратурата, да връщаме парите в бюджета, там където принадлежат, защото, скъпи приятели, нашата работа е много проста. Вашите пари да работят за вас. Това е. Благодаря ви. Следва във вторник продължение.